Добър ден. Добър ден. Добър ден. Господин Гешев съм. Марко Гешев от Надежда. Тук сме от един пенсионерски клуб. Да. И много искахме да разберем как може ние да се свържем с президента. Просто искаме да знаем как тъй добре ли... Вие бихте могли да посетите приемната на президента. Ще Тъй. Разговаряте с експерти от дирекция. Искам най-вече приемна. да се срещна, да изразя нашата позиция на нашето сдружение, че ние сме плътно зад него, значи как го нападат от всякъде тия хора, Напълно ви разбирам. генерали и такива. Да, напълно ви Да. разбирам, но тъй като лична среща с президента в момента не можем да насрочим, хубаво е... Как? Хубаво е вие да го изложите всичко това в писмен вид. Добре, искам да питам, ако аз не мога може ли някак транспорт да ми съдействате да се организира от Надежда до президентството и аз ще се опитам да го заплатя, естествено, но да се... Как? Иначе, нали, въпреки тези тревоги, той си спи си нормално, храни се сега... За държавен глава си спазва режима, който да му помага да поддържа властта, деца вика. Ще го посъветвам и на село, да по-често време да прекарва на село там около Перник. Аз имам роднини в този край, е много хубаво и много се отразява добре на това. Значи ще забрави всички грижи. Няма такова. Добре. Всичко добре ви желая. Извинете, само искам да ви последно. Ама, може ли да говоря с кого бе? Тук ми казва. Кой бе Колю да потърся? Мариана Попова, дали е там? Защото вкъщи я няма, госпожа Попова. Не знам за кой говорите. За Марианчето, бе, една, дето... как да я обясня? Няма, не е в момента там. Нямаме такава кола. Няма. Излъгали се ме нещо, сигурно, защото тя не вдига вкъщи, викам. Добре, благодаря ви много, наистина благодаря за съдействието. До чуване. Благодаря. Лично, даже като се видим, може да се видим. Ще ви приемем и съответно ще разговаряме. Благодаря.